Здравейте, приятели, и добре дошли отново в каналът ми. В днешното видео мисля да обсъдим една много интересна книга, както сте видяли по заглавието на това видео – Сянката на лисицата. Ще обсъдим за каква възраст е подходяща да се чете, интересна ли е, какъв е жанрът ти и също така мисля да прочетем отзад описанието, за да може най-хубаво да си имате представа за какво става въпрос, без да ви издавам и да ви давам спойлери по самата книга. Първо, искам да обърнем внимание на дизайнът. Ето така, корицата много ми харесва, така изглежда отпред. Ето така изглежда отстрани. Джули Кагава е американска писателка, но самия начин, по който е написана книгата, свързан е много с японската митология и има вкарани някои японски думи. Перфектно, ако харесвате аниме, на мен много ми харесва, но дори да не харесвате аниме, дори да харесвате фентази и приключенски книги, много ще ви допадне. Също така, тази книга, това е първата част, мисля, че има и втора част, като втората част се казва Душата на мечът и според мен има, така да го наречем, двама главни героя, които са Юмеко и Каге Тацуми. И начинът, по който е написана, е изключително интригуващ, понеже в началото имаме 3 истории и всичко започва от напълно неизвестното. Имаме си 3 истории и те нямат нищо общо. И в развитието на самото, колкото повече напредвате с книгата, всичко започва да се навръзва. Първо 2 от историите се навързват, а после и третата се навързва. И накрая всичко става в главната история. Една глава е написана от гледната точка на Юмеко, а втората глава е написана от гледната точка на Тацуми. И понеже Душата на меча, ще ви издам малко, Тацуми е демоноубиец. И мисля, че втората книга, щом се казва Душата на меча, става на въпрос за него. За Юмеко няма да ви издавам, за да ви бъде по-интересно. Има и още една друга част, но и нея няма да ви издам. Сега искам да прочетем отзад описанието. Аз винаги като си избирам книга, много обичам да чета описанието. Книгата е на издателство ProBooks и аз съм я купила, ако се сещате, през пролета на НДК имаше базар на книгата и аз я купих оттам. Не знам дали се продава по книжарниците, не съм сигурна, но от интернет може да се я поръчате от Озон. Мисля, че я продават и на други места, не само там. Така че може да се я поръчате от интернет. Съдбата призовава избраните. Драконът ще се надигне. На всеки 1000 години великият дракон може да бъде призован и да изпълни едно желание на смъртен. Краят на хилядолетието наближава и всеки ламтящ да се здобие с тази сила е в търсене на 3 части от драконовия свитък. Когато храмът, в който Юмеко е израснала, е нападнат от демони и е изгорен до основи, тя успява да избяга с една от частите на свитъка. Трябва да използва силите си на юкай, наполовина кицуне, наполовина човек, за да я занесе на сигурно място. Но как ще се справи сама в свят, за който е бленувала, но не познава? Съдбата я среща с мистериозен самурай от клана на Сянката, Каге Тацуми. Юмеко разбира, че той търси това, което тя се е заклела да пази, но може би с неговата помощ задачата й няма да е непосилна. Дали ще успее да убеди този мистериозен непознат да й помогне, или той ще разбере тайната й и ще обърне острието към нея. Влез в този красив, но опасен свят на магични същества и самураи, ками и легенди, хора и демони. Свят, в който японската митология и въображението се преплитат. Много интересно звучи. Аз веднага бих си я купила, ако прочита описанието. Аз затова съм си я купила. На мен е много интересна. Книгата е от 480 страници, някъде 485, някъде, не съм сигурна.
Като отзад има речник за някои японски думи, които са непознати. Приятели, имаме желанието да ви разкажа малко повече за Джули Кагава. Така, тя е родена в Сакраменто, Калифорния, но се премества в Хавай с семейството си, докато е била на 9 годишна възраст. Кагава е от японски происход. В момента живее в Луисвил, Кентъки. Тя е писател на новели, както и романи. И сега ще ви кажа още няколко от нейните книги. Тя има поредица Iron Fey, като към нея има много книги. И почти всички започват с железният, нещо си и железният, така че нека ви кажа няколко от тях. Железният крал, Първата целувка, Железната дъщеря, Железната кралица. Има още много свързани с Железният рицар и още така нататък. Доста дълга поредица, нямам представа, не съм я чела. Имам интерес да прочета и втората част от тази книга, даже с удоволствие бих я прочела. Душата на мечът. Каква оценка бих дала на тази книга? На мен това ми е една от най-интересните книги, които някога съм чела. Затова ще й дам 5-звезден рейтинг. Знам, че това е висока оценка, но наистина много ми харесва. Аз не обичам толкова романтиката и в книгата няма романтика. Само ако трябва да преценим от 1 до 100 колко процента романтика има, поне до частта, до която за сега съм стигнала, не съм я прочела още цялата. Мисля, че нотката на романтика от 1 до 100 е около 2%, така че ако също не харесвате толкова романтика, става. Ако харесвате лека романтика, пак става, но като цяло си е по-скоро фентази книга. Между другото, мисля, че има и още една последна книга от поредицата, но не съм на 100% сигурна. Мисля, че се казва Нощта на дракона. И това, което аз подозирам, е, че понеже има и продължения, мисля, че във всяка книга те откриват парче от драконовият свитък, защото третата книга е Нощта на дракона и това е драконовата молитва, свитъкът към драконовата молитва. Драконовата молитва е един свитък и той е разделен на 3 части и се пази в различни храмове. И когато прочетеш драконовата молитва, ако не се лъжа 1000 пъти, тогава той ще ти изпълни едно желание. Затова много хора искат да го съберат. Така че мисля, че във всяка книга, понеже частите на драконовия свитък са 3, се открива по една част, но не съм на 100% сигурна. Приятели, искам да спомена също и, че книгата е подходяща за всякакви възрасти. Щом на мен ми харесва, това означава, че може и на други деца да им харесва, и на други тинейджери да им харесва. Става за възрастни, така мисля, защото е много интригуваща, интересна и не се разказва за бебешки истории. Така че на каквато и възраст да сте, трябва да я прочетете. Абонирайте се за канала и дайте по едно лайкче. И с това видео искам да ви запаля да прочетете тази книга. Ще правя още такива видеа за книги, ако искате. И ще се видим в следващото видео. Чао, приятели!